Това е първият YouTube клип от този YouTube канал. Значи, това е четвъртия опит за снимане на този YouTube клип. Първия отвратителен. Втория, тренировката беше много добре, обаче имаше много хора. Много се ядосах, минах постоянно. Нормално е, това е публичен фитнес. И третия опит беше направо перфектен. Тренировката перфектна. Хора нямаше. Клипа перфектен. Едитна го, всичко. И накрая тъкмо последни стъпки да го финиширам и си изгубих всички кадри. И го няма вече. Сложих песни, сложих всичко. Днеска стана това. Много съм разочарован, много съм ядосан. Изгубих ги по много тъп начин. Реално аз съм виновен за това. Никой друг не ми е виновен, аз съм виновен. Отиваме сега на фитнес. Какво толкова? Снимаме нов клип и живота продължава. И обаче имаме една задача. Отиваме да купим малко pre-workout, защото днес имаме крака и мисля си изкарам целият гняв и целият яд и си изкарам душата в фитнеса и направим една много брутална тренировка. Единствената хубава новина от цялото това събитие, че изгубих целият клип, който не е едитнат, реално суров, беше 52 минути. И малко си отделих около 4 часа да го кътвам, да добавям песни и го смалих на 28-29 минути. Отнеми 4 часа, накрая го загубих, но голяма работа. Важното е, че поне ще имаме време да отиваме и си направим една хубава и една добра тренировка. Сега отиваме, правиме я, пиеме монстъри и така. Айде! Най-важната стъпка е осигурена. Малко хубав кофеин. Червен монстър, най-underrated монстъра. Няма значение какво се е случило, защото всичко е в минало. Настоящето е важното. А какво ще се случи в настоящето? Ще отиваме и ще имаме много добра скапана тренировка. С много хубав монстър. Ще правим хак склатове, лег преси, до отказ. Всичко до отказ. Днеска ще се сипа. Не ме интересува. Всичко до отказ. И ще се прибера, ще хапна протеин и напук ще го едит на този клип. Днеска цял вечер ще едитвам. Не ме интересува. Утре на университет не ме интересува. Няма да хода. Така ще го караме. Още една причина, поради която да съм ядосан за това, че го няма, е това, че реално искам да направя този YouTube канал, за да остане нещо от мен, да си го гледам след време, да мога да седна и да видя как съм тренирал след време, бали го като старея или като какво искам да си гледам тия клипове. И съм различен от другите хора. Не искам да съм като всички останали, дето понеделник, време е за работа, 9 часа трябва съм в офиса. В края на месеца си взимам заплатата. Бъди малко различен. Всеки човек има нещо в него, което го прави различен. Сега не казвам, че точно това ме прави различен. Снимам YouTube клипове, ама много обичам да тренирам. И това сам по себе си ме прави малко по-различен от цялата маса от общество. Да, има много хора, които тренират, но аз си го правя по моя собствен начин. И това ме прави малко по-специален от другите. Всеки има нещо специално в него, което го прави различен от другите. Всеки се ражда с някаква дарба или нещо, което му е предразположено като хоби, или той сам си го избира по пътя. Не знам, не организирам аз живота, не знам как става, но всеки има нещо специално за себе си. И просто трябва да намери това специално нещо, дали ще е хоби, талант, глупост, и просто трябва да направя нещо от него. Аз обичам да тренирам. Искам да си изкарвам прехраната с тренировки. Дали ще е по единия или другия начин, или третия, няма значение. Ще намеря как да го направя. Просто това ми харесва да правя и не знам дали ще успея с това, но със сигурност ще го опитам на макс. И така трябва да направят и всички останали хора, защото ето, примерно, всички като са били малки, примерно в детската градина, и всички ги питат: ти какъв искаш да станеш като пораснеш? И всички викат: искам да стана пожарникар, искам да стана астронавт,
искам да стана готвач. Всички го помниме този разговор, как ни събират и ни питат. И всички казват нещо яко. Обаче с времето живота го избива това от нас. Дали е от медиите, социалните медии, дали е нарочно направено, или дали е от самото порастване и осъзнаване, не да си готвач е много трудно да успееш в живота, не е космонавт, няма как да стане. Избива се по някакъв начин от нас това. Не знам по какъв начин, ама се избива. И това трябва да си остане с човека, дори като порасне. Независимо колко пари си изкарват от това, или какво става, или колко е трудно. Всеки трябва да си следва хобито и трябва да си следва мечтата, която има. И просто да се постарае да я постигне. Каквато и да е тя. А не да се избие с времето от него. И това е. Искам да видя колко е часа, защото нямам шибан часовник даже. Само знам, че е вечер и сигурно, ако продължа да си говоря така, ще затворя фитнеса и няма да успеем да получим пъмп на краката, което е най-важното нещо днес. Получиме скапан пъмп. Сега толкова дърдорене, отиваме и правим всяко едно упражнение до отказ. До отказ. Всяко едно не ме интересува и пръстците ще ги правя до отказ. Не ме е бе. Да си изкърта днес. Днес съм много ядосен. Си направя бати добрата тренировка и то ще е за крака. Страх ме от краката. Не обичам да тренирам крака. Днеска мога да скипна. Не съм се наспал. Не съм такова. Тъп. Жените си остават жени, мъжете си остават мъже. Отиваме в залата. Dreams breathe life into men and can cage them in suffering. Men live and die by their dreams, but long after they've been abandoned, they still smolder deep in men's hearts. Some see nothing more than life and death. They are dead, for they have no dreams. I don't care about pain anymore. More important than pain is this impulse that's rising within me. I feel as though there's something violent boiling up from within. Let go. This is my let go. Let go of everything. Let go! You're going to be all right. You just stumbled over a stone in the road. It means nothing. Your goal lies far beyond this, doesn't it? I'm sure you'll overcome this. You'll walk again. Soon. I'll let you live so you can take a message to your master for me. Tell him the Black Swordsman has come.
след тази серия осъзнах, че фитнес е доста препълнен. Не правих никакво позиране в този клип, но в следващите ще има повече. Това е единството позиране, което даже не е много позиране, но както и да е. Следващите клипове ще има повече. Обратно в клипа. I always felt, when I was 9 and 10, there was something special I was supposed to do. Bodybuilding was on my mind, and I trained in the basement with my dad. The gym has always been my home. And I knew this is what I was supposed to do in life. I had no doubt that this was my destiny. This is what I was supposed to do in life. Come on, you would have won it. Come on. Yeah. Show me. Get it. Get it. Get it. Get it. Life will take you down. Living is getting up every day. That's it. Good. Come on. Hold right there. Come on. Let go. I don't care if you're on your deathbed and you're dying and it hurts and anything. Promise yourself that you will not ever be a loser. Leg biceps, use your whole body, use your butt up, use your body and fight me, come on. More, okay. Go, excellent, positive failure has been achieved, congratulations, now hold, get your breath, okay, it's okay, find your breath, great job so far. Find the tension point and just hold. Don't let me push you down. Do not let me push you down. Pull now. Pull. Right there. Pull. Pull with your whole body. Use your upper body. Sweep. Do anything you need to do to stop me from pushing you down. Everything. Use any body part. Any muscle. Go. Go. Okay, good, excellent, good, done. First one step. Anything under space. Come on. Show me. There you go. Hit it. Show me. Right there. Got it? We got it. Pull it. Come on. Like this. Push out of breath. And push it. Move my wrist just a little bit. Let's go. One. Push. Come on. Die. Get it. Push. Get it. Okay. Good. Това беше тренировката за деня. Сега се прибираме и направих точно това, което казах. Реално всички серии бяха до отказ. Даже сериите, които не снимах, като например
имаше май от задното бедро, от тук по средата, ето се разкачваш на тази машина. Също не снимах някои серии. И пръстци. Пръстците също не ги снимах. Да, първо, номер 1. Искам да кажа, като цяло за този YouTube канал, в този YouTube канал няма да се опитам да приличам на никой. Няма да се опитам да приличам на Сам Сюлек. Нищо, че в момента правя абсолютно също, което правя като него. Да си говоря в колата, ама обстоятелствата са такива. Аз се прибирам от фитнес, не искам да снимам 3 часа как говоря, после да ям, да правя глупости. Снимам докато се прибирам. Що не? И примерно на Сам Сюлек не искам да приличам на Тренд Туиновете, на който и да е фитнес ютубър. Но това е много важно нещо като цяло, не само за мен, а и за всеки човек, който и ще гледа това видео. Искам да знаете, бъдете себе си. По-рано, преди да влезам в залата, исках да кажа, че може би много се увъртях като говорех. Предполагам, че ще кътвам много от това, което записах там, защото не искам да се повтарям и да е безмислен разговор. Някаква тавтология да се получава. Ама като цяло всеки, просто иска да кажа, че всеки има нещо в него, което го прави сам по себе си специален. И обществото и не знам, социалните медии или хората, които ни владеят, които дори може и да не знаем кои са, се опитват да избият това специално нещо от нас и да ни превърнат в едни роботи, които да служат на обществото, които да са щастливи с това, че имат работа, в която да стават сутрин и да ходят до офиса и това да им е живота. Да учат, да отидат на университет и после да работят някаква работа, докато не се пенсионират. И това да им е живота. Живота им да си мечтаят за пенсионирането и после да ги е яд, че не са млади, като се пенсионират. Точно това иска да кажа, че всеки е специален сам по себе си и да се опита да го покаже по какъвто и да е начин. Това исках да кажа. Да поговоря малко за тренировката. Беше много добра. Наистина беше много добра. Не знам дали бях по-слаб на някои упражнения. Единството лошо нещо, че фитнеса беше много пълен. Беше много пълен и ме беше, честно казвам, ми беше неудобно да разпъна един голям трайпод, който е висок почти колкото мене и там да почна да правя серии и да трябва да се съобразяват хората с мен. Не е готино. Аз ако видя такъв човек, няма ми е готино да трябва да се съобразявам с него. Беше малко неудобно, ама се получиха нещата. Според мен се получиха. 100% ще има по-хубави клипове в бъдеще. Клиповете няма са само как говоря в колата, как тренирам. Ще има много, ще се опитам да има разнообразие и да си правя кефа с това. Реално просто искам да се гледам в бъдеще, как съм тренирал, когато ме остарея и вече няма да имам такива мускули, да се гледам как съм тренирал, как съм се държал като такова. Просто и за мен си го правя и може и някой да се изкефи. Това е идеята. Голямата ми цел, защото тренирам толкова, следя яденето и следя спането. Защо го правя? Според мен всеки един човек трябва да си има някаква цел, каквато и дори да е много нарцистична, дори да е много глупава. Всеки трябва да има цел в живота. Защото така се чувстваш жив, реално. Когато нямаш цел в живота, се чувстваш депресиран. Дори да си създаваш малки цели по пътя към голямата цел или като цяло да имаш само някакви малки цели през живота, пак е добре. Каква е моята цел в настоящето? Говоря. Искам да отида на натурално бодибилдърско шоу. Искам да отида на натурално бодибилдърско шоу и да го спечеля. Почнах в началото на август да качвам килограми, реално да бълквам, за да натрупам мускулна маса. Известно време свалях кила, защото преди направих също качих кила, направих мускулна маса
трябваше да изчиста мазнините и сега правя отново също. Направих някои грешки, които не ми харесаха, които реално бяха, че качих много бързо килограми. Забелязвам малко и в това нещо и сега. Но както и да е. Тогава качих много бързо килограми. За 6 месеца качвах и качих около 15 кила. От 65 кила станах 80. И свалих на 69 кила. Свалих юли месец. Задържах ги малко, да си почувствам тялото и да се усета как съм на тия кила. И после почнах да качвам. Началото на август. Реално снимах и първия YouTube клип, когато почнах да качвам, обаче случиха там глупости, както и да е. Та, сега съм 75 кила. Нали? Не съм качил много мускулна маса, но кой знае какво. Въпреки че 6 кила са си сериозно нещо. Но това е защото съм бил много дехидратиран. Нали, като цяло голяма част от тия килограми е от това, че мускулите са ми се заредили с въглехидрати и че съм задържал вода, което е нормално. Няма как да се избегне това, като качваш. Да кажем, че 3-4 кила от това може да се дължи на водата и на въглехидратите, чрез които мускулите са ми се заредили. Нали, да, малко ме е яд, че почнах YouTube канала толкова късно, обаче се тая. Няма значение. Та, пак повтарям, ако ви заприличам на някой ютубър, който и да е, не е нарочно. Ще се опитам да бъда себе си, да си правя кефа, ако на някой му хареса много или се въодушеви да почне той да се занимава по-сериозно с спорта. Се радвам много и така ще гледам този път да не говоря много, защото не искам пак да едитвам 4 часа. И така, реално бъдете себе си, следвайте си мечтата, не я забравяйте, защото обществото се опитва да избие от вас, като ви кара да следвате пари и там глупости няма, влизам отново. И това беше. Надявам се да ви е харесал клипа. Втория, обещавам, ще е по-добър, ще е по-брутален. Потенциално може да бъдат гърди. Да правим гърди, да правим лежанка. И това беше. Благодаря ви много.